Ето сега излитаме. Извънредна ситуация. Извънредни мерки. Едно извънредно издание на видеопоредицата. В името на Бог Ръгби. Вижте сянката до мен. Здравейте пак! Аз съм Здрон, най-новият съучастник в тези ръгби приключения. Когато свие крилете си, дронът е с любимата ни форма на яйце. Вече го изпробвахме на финала за Купата на България. След малко още кадри от мача. Гледа, не ме удариш лицето. Добре ли си? Добре ли си? А иначе лятото премина в мечти за ръгби. Потърсих специално и намерих дрон с формата на топка за ръгби. Могъщото яйце. Но тук с любов ще го наричаме и Ломо. Всевиждащото око. Упражнение в полети почти всеки летен ден. И снимане на овце, коне, кола. Но винаги му показваме на този дрон. Ръгби! Свещената ни топка. В името на Бог Ръгби. И ето започнах да изпробвам дрона и върху хора. Газ! Газ! Имаш! И нито миг почивка. Никакво отпускане. Усилена мисловна дейност и обмислене на стратегии за дългия документален филм за 60-годишната история на ръгби в България. Ломо лети. Той се върти. Дебне. И вижда усиленото изследване на архивите. И снимките от славната и дори забравена история на нашия велик спорт. Но ръгби постепенно отново се събужда. На 3 октомври вече можем да пробваме нашия нов инструмент на официално ръгби състезание. Финала за Купата на България 2020. На стадиона в столичния квартал Требич. Валясите Перник и Локомотив София. Вече имам бърза възможност за поглед към всички точки на терена. Виждат се дори милиарди мушици, които са на облаци, вероятно заради косерата на скоро трева. И различни елементи от играта. Има схватки. Красиви гледки към планината. Блокажи, атаки. Пасове, виждаме. И есета. Тъчове. Мелета. Още есета. Отборът от Перник побеждава убедително. 62-5. Момчетата от Локо дават почти всичко, за да са също в мача. Вратите за футбол са почти тотално ненужни. Пълна тишина при изпълнение на допълнителен удар. Отзад пак минават хора, които дори не подозират величието на момента. Сега искаме с нетърпение светът отново да бъде нормален. Защото смисълът на ръгби е в това да бъдем заедно, да играем заедно, а не всеки сам в изолация. Очакваме да продължи и полетът на националния ръгби отбор на България. И Ломо ще бъде с нас. А ние винаги с поглед към хоризонта. В името на Бог Ръгби.